кефтете и кебабчета? Кебабчета и кефтета му. Само по покрива да го падне. Това си дека, с който го слагам се взем кефтете и кебабчета. Ето ясно, че ние ще пием и ние тази бира, ама как Ти ти се е? едно тръгваш вече скачаш. Джекес, епизод 1, сезон 1. Той да падне, ще падне да се намокри до колено, няма се намокри повече. Ние се очи такова. И яде. Ама обясняй как какви техники Гопа, аз само за малко ще мина. Обяснявай, защото това е survival guide. Как момчета в крайните другия бряг. Това Бер Грилс На база каса бира. Бер Грилс. Густрите да ти яде преди малко. От Видин. Честно. Густрите от Видин. Вече стига слиза в кадър, да му се не види. Не, бе, аз да снимам аз. Ти направи да и по мен и ти ще минеш само, че... Аз съм документалиста, да, и аз ще мина без макарат. Не. Тео, мамо, не, то май друго, тия клечки пречат. Верно ли? Не трябва. Не, това. Не, ти си бил спасител. Мога да плувам. Сам ще се спася. Това какво ще рече крът накрая. Не го откойте. Хладно е малко, да, хладно е. Гопе, имаш някакъв найлон да го сложиш на седалката, не? Знаеш каква е идеята? Един клон, забиваш един клон в водата и минаваш. Да, бе, да. Айде, дайте му клонове. Ами ние ще намерим клона.